Здравейте, хора! Здравейте на всички от България, от Враца и от целия свят. Днес е 16 октомври 2025 година. Намираме се в град Враца. Ето тук. В момента сме в един хубав парк, направен от нашия гербаджийски кмет Калин Каменов, който вече е трети мандат кмет, три пъти кмет на годината. И много хора говорят, че сме имали най-добрия кмет за всички години, откакто съществувала града ни, град Враца. Така, обаче ето фонтаните, красота на пръв поглед. И ето там има тоалетна, която хората, когато имат нужда, искат да посетят. Преди една седмица ходех там и гледката беше неописуема. Да видим сега дали кмета си е взимала поука и е пратил някой да изчисти тоалетните. Все пак тук е оживено място, въпреки че днес времето е малко лошо. Та да видим в какво състояние са тоалетните в момента. Ето ги, вратите широко отворени. Гледката е същата, а каква е миризмата, няма да ви говоря, от тук ме бие в носа. Ето, това е града Подоколчица, кмет на годината, три пъти кмет на годината. Вижте каква гордост имаме. Отиваме в другата да видим. Майко мила, ужас. Ужас. Кажете ми, кой нормален човек, миришета се не трае, кой нормален човек ще използва тази тоалетна според вас? Погледнете. Погледнете за какво стана въпрос. Извинявайте, че ви причинявам това неудобство и тази лицеприятна гледка на фона на красотата в града ни. И всички искам да кажа на всички тия инфлуенсъри, които снимат този нашия град, да престанат да го хвалят изкуствено, че ни бил най-хубавия град в България, че не знам си какво, че не знам си що. Елате да снимате тук в какво състояние са тоалетните. А знаете приказката, че по тоалетните ще разберете обществото дали е болно или не. Ето, ние сме болно общество. Някой ще каже, ама кмета не е виновен. Напротив, според мен кмета е виновен, защото той назначава некадърници в БКС, които не знаят как да се справят с чистотата на града. Предният директор, който беше в БКС, беше от село Самуилово, роднина, първи вратовчет на заместник кмета на града ни. И по партийна линия гербаджийска назначен тук за директор с специалност кинезитерапия. И какво има общо кинезитерапията с чистотата на града? Ето. Но по партийна линия в България мога да станеш всекакъв. И космонавт мога да станеш. Ние задминахме Америка, некога викаме, че Америка е страната на неограничените възможности, ама ние задминахме по този параграф. И сега в момента назначен един бивш военен, който му се чуват къде му намерят место. Той е пенсионер от 20 години. Обаче понеже е млад, се чуват къде му намерят место и сега са го служили и него за директор. Ето резултатите от службата му. Така че пак ще помоля всички тия, които снимат Враца и говорят, че бил най-красивия град в България, че не знам си какво, че не знам си що, да дойдат да снимат тук и да се засрамат малко, защото вече ми омръзна да гледам и да слушам глупости. Това мога да ви кажа. А според мен кмета, който ни е три пъти кмет на годината, трябва да си върне наградата. Той не заслужава такава висока награда според мен.
Защото виждате в какво състояние са едни туалетни 4 квадрата. Няма кой да дойде да ги почисти. Иначе плочки тук, пейки, красота. И като дойде някой турист и като иде в туалетните, и това ще му се запечати в главата. Нищо друго няма да му остане в главата. А ще му остане смръда, който е видял и който е помирисал. Е това. Така че според мен трябва да върне наградата, която са му дали хората 3 пъти кмет на годината. Ето, снимам ви тук план на града, на центъра. Това е точно центъра на града. Сърцето на Враца. Ето и паметника Христо Ботев, който беше реновиран от нашия гербаджийски кмет за 700 000 лева. И какво са направили? Минали сте го срещу преобразовател, само паметника. Дори и плочките отдоле не са сменени. Всичко си е старо. Всичко е старо. Ето вижте фундаментните плочки, всичко е старо. Нищо не е подменено. Абсолютно. Погледнете. Това е ремонта, който беше направен преди няколко месеца. Ето вижте за какво говорим. Това е. Всичко това си от Тодор Живково време. Тия плочи. Ето. А паметника минат със сръждо преобразовател и много пари средства били похарчени. 700 000 лева. Аз като по-глупав мога да кажа, че от тия 700 000 лева да са отишли не повече от 100 000 лева, които са, въпреки това са много пари, но айде да кажем 100 000 лева. Другите 600 000 лева са разделени сигурно между строителя и знаете кой, да не казвам. Така че според мен този кмет нашия е направил тук арки цигания, целият град е окичил с цигански истории. Погледнете тук какъв кич саксии наслагал по центъра. Тук някакви арки такива застаряващи, вече стоят вече от няколко месеца. Хората се снимат тук. Голема радост, голямо щастие. И като идат горе до туалетните и се разочароват напълно. Това е. Това е града под Околчица. И призовавам, когато има избори, да внимавате за кой гласувате, защото виждате какво се случва. Ще снимам и други неща, но това ми правеше впечатление тук на центъра за туалетната специално и затова дойдех да го снимам. Желая ви хубав ден и Бог да пази България!